Давайте, братя! Давайте, братя! Браво, Магдалена! За 8-ма поредна година Ротари клуб Харманли със съдействието на община Харманли и Бабулека Атлетика организира лекоатлетически крос по случай завършването на учебната година. На първо място Диана Димитрова. Второ място Михаела Тодорова. И 6-ти клас момичета. На първо място Лили Карчева. Пети и шести клас момчета. На първо място
Георги Канелов. На първо място Иван Патъров. На трето място Стоян Петев. Клас момичета. На първо място Жаклин Кометова. На второ място Кристина Сибилова. 9-10 клас. На второ място Димитър Александров. Гилджан Иванова, участничка в световното първенство Спешъл Олимпик в Атина. И Жаклин Куминова. Сега ще теглим голямата награда. Отива при Иван Патъров. Всички деца, които участваха в кроса, те са потенциални първенци за година. До скоро. Виждаме. Ване, колко време се подготвяше да го спечелиш това колело? 7 години бяга. Щастлив ли си сега, че го имаш? Първо да ти обиколка, къде ще вариш с него? До училище, до Българска поляна. До Българска поляна ще отидеш? Кой ти е треньор? Никой, самичък. Самичък си бе, къде бягаш? Самичък. До Българска поляна до тук. Пътуваш. До година ще участваш ли пак? Да, ако сме живи и здрави.